Господин Стефанов, победихте, въпреки че в последните минути паднаха повечето голове. Коментара ви за среща? Много нервен матч. Много нерви, много емоции. Имахме възможности няколко преди да победеме 2 на 1. И те без голово положение ни вкараха гол реално. Може ли да се каже, че имаше отпускане при 1 на 0? Ами да, стара слабост, много пропуски пред противника. Имаше някакво отпускане, но пък важното е, че се взеха в ръце, стегнаха си и завършихме като победители. Не стана ясно, че господин Пенев ще се кандидатира за президент на БФС. Как ще коментирате това? Да е жив и здрав. Желая му здраве. Вие като член на изпълкома очаквахте ли тази негова кандидатура? Какво? Като член на изпълкома. Това да не е групов секс, бе, мой човек. Кандидатурите са индивидуални. Как ще участвам аз в тази кандидатура? Да очаквам. Виж какво. Всеки има право да се изложи. Не знам какво може да предположи Любослав Пенев. Каква програма, каква алтернатива, какви възможности. Все пак Любо е от същото котило, които са и Ицо, и Емо, и Боби, и те. Много години толериран, много години гален от Борислав Михайлов и сега заслужено Боби ще си носи кръста с тия негови приятели в кавички, така да се каже. Разбираме думите, че Боби Хаус ще спечели. Моля? Разбираме думите, че Боби Хаус ще спечели, тъй като както Любо ще си изложи. Значи, вижте, аз бих приел някое лице, което е безспорен авторитет. Като футболист шапка му свалям на Любо. Няма, не говориме качества, индивидуални, машкар, но все пак той е човек с безумно количество кредити, преследван от банките, даже сметките във Футболния съюз му се плащаха само и само да не може банките да му взимат парите. Какво става? Да блокират сметките и на Футболния съюз. Защото неговите, доколкото знам, са блокирани. Като стане президент, трябва да блокират и на Футболния съюз. Така че да не стане така от трънта на глоб, че е по-висок. Сега, че всеки като не е само да се махне Боби. Сигурно много хора искат да махнат Боби. Боби направи база, Боби направи много хубави неща във футбол. Не можеш да бъдеш симпатичен на всеки. И на мен един ми викат дебел, друг ми викат плешив, трети ми викат теди какъв си, ама тети вика живота си върви. На всеки му е простено, всеки може да... Така че за Любо би го съветвал аз лично, защото съм малко по-голям от него. Добре се развива в треньорското поприще, да продължава така, дано да успее. Да бъдеш президент на Футболния съюз, трябва да бъдеш и добър менеджер. И най-вече добър менеджер. А там съм сигурен, че той е просто много далеч от истината. Не те разбрах. Може да събере хубав екип? Ми тия двамата, дето ги гледах, дето раздасаха едни брошури, те не знаят колко уши имат на главата, ако те са му екипа. Ще станеме за... Май тара. Трябва сериозни... Да говорим сериозно за сериозни неща. Тук става въпрос за българския футбол. Боби бих му препоръчал, се вика, ако иска българския народ и българските запалянковци да го уважават и да го запомнат с добро, е да се върне това правило за младите футболисти, защото ако искаме да имаме добър национален отбор, ако искаме да имаме български футболисти, това е единствения път. Не да се съобразяваме с Краля Слънце, Бунчо от Подигото или който ще да е. Казвате Краля Слънце на 9 декември, мисля, че трябва да има изпълком. Ще си говорите ли с него? Какво има да си говорим?
Аз нямам лично какво да говоря с него, но ако човека разговаря, ще разговаря. Аз това, както го казвам пред теб, така мога да го кажа и на него лично в очите. Много пъти сте казвали, че с него не се говори. Да? Аз и това казах. Ако той прояви интерес и каже все пак здравейте, аз съм еди кой си, и аз ще бъда ответно, ще бъда коректен. Господин Стефанов, изгледахте срещата с господин Букарев. Подкрепяте ли го за новия пост в Левски? Значи, Букарев е едно изключително интелигентно момче. Страшно много се радвам, че той поема такъв пост в Левски, защото Левски е толкова популярен, че не може да се остави в ръцете на хора, които пишат разни тръстове, мръстове и тем подобни глупости. 500 не са дали за футбол, само взимат пари от клубните президенти, да не фърлят бомби, да не правят глупости и простоти. Единственото нещо, което аз му казах и на него, трябва да внимават сега да не почнат да им правят бойкот и да почнат да дигат свастики, да хвърлят бомбички, а това е в ущърб на клуба. Всеки един футболен запалянко трябва да защитава клуба си. Няма значение дали вътре е Венци, Иван, Петър, Йоан. Левски е Левски, Славия си е Славия. Утре ме няма мене, ще дойде Гош. Това е положението. Радвам се, че Букарев, такъв интелигентен човек и футболист, ще застане на този пост в Левски. Спас Русев също е запазена марка, доказан човек интелигентен. Значи и Батков беше интелигентен човек. Владо Грашнов, лека му пръст, Миша Чорни. След това имаше леки катаклизми. Вече минаха на тръстове и на това, и там вече се скъса веригите. Какъв етап са ремонтните дейности на Овча купел? Ами завършихме терените за най-малките. Сега малко времето ни спира, но всичко е доставено, всичко е на място. Ако има няколко добри дни, може да продължим. Ако не, в началото на април завършваме. Поне вие видяхте как изкарахме тези трите терена, вече са напълно готови.